Здравейте, приятели! Сега спряхме в Керамоти, иначе пътуваме за остров Тасос. Ето и кафенцето, аз си взех латенце и спряхме на това кафенце, защото сме доста рано и след това ще отидем да си букнем ферибот. Така че, ако някога ви се налага да изчакате ферибота в Керамоти, може да дойдете тук на сладичко кафенце. Ето, сега ще видите моето мъжленце. Той пие еспресо. Сме си взели Цезар сандвич, който е супер вкусен и много брутален, така че ако ходите, препоръчваме ви да си го вземете. А ето това ни е гледката, която е много освежаваща и лятна. Вече сме на остров Тасос и това е една от красивите гледки от нашия хотел, който се казва Макриамос, който е супер интересно разположен и сега ще ви разкажа повече за него. Вече сме в хотела. Сега обикаляме и понеже настаняването ни е в 3 часа, може би ще отидем някъде да хапнем тук на Тасос, защото тук в хотела ще не са отворени ресторанчетата, така че ние докато си намерим някое местенце, такова готино, най-вероятно ще стане време да дойдем да се настаним и да решим дали ще ходим на някой бич бар някъде другата или тук в хотела. Между другото, хотелчето ни е много сладичко. То е в гората и стаите са разделени на различни нива. Вижте. Ето това ни е плащчето, което си е само единствено към хотела и то е като в заливче, както може да видите. И готиното е, че абсолютно всяка една стая си има резервирани шезлонзи, което е много готино, защото не трябва да се чуеш къде да седнеш сутрин. Тук мъжленцето. Welcome to нашата стая, която всъщност е под формата на къща, която е много сладка. Разбира се, имаме спалня, най-необходимите неща, която всяка една нормална хотелска стая има. Готиното е, че е на едно ниво, както виждате, има стълби и най-якото от цялото нещо е терасата. Моля ви, не обръщате внимание на обувките ми, които още се сушат, но излизаме. И, както виждате, под формата на къща е направено цялото нещо и най-готиното е, че сме в гората и сме заобиколени от природата и, разбира се, заради това не е чак толкова топло. Там горе ни е нашата къщичка. Тук има други къщички, различни пътеки. Цаки, ето морето. Сега ще го видим. Това е пътя. Тук те карат с голф количка до къщичката. Ще има доста къщички. Хотела не е на едно. Има различни пътеки. Тук моренцето. Както виждате, тук са оставили пътека за по-голямо удобство на голф количките и съответно на колите, за да разтоварват багажи. Това е пътя, който всъщност се вижда през целия хотел, защото той е под наклон съответно. И ето това е голф количката, която може да си поръчате от хотелската стая или да изчакате пред рецепцията за по-голямо удобство. Ето стигнахме по-близко до морето. Това тук е рецепцията. Гледката е брутална, разбира се, и сега се запътваме към нея, за да може да ви покажем. Това е при рецепцията. Там има барче. Сладичко е.
Взехме си ваучера за ресторанчето. Тук навън също има масички. Всичко е в гора общо взето, много е готино. Хай! Смея ми се, защото постоянно снимам с камерката. Ами е нещо ново и съм малко смешна, но практика. Ето, това е главния и основния ресторант. Не знам, Росен ще отива натам, ние не сме натам. Ще отиваш натам? Сега сме по пътечката и отиваме към нашия ресторант, който е супер сладичък. Да. После може би ще ходим да видим сърничките. Има парк с сърнички и навсякъде се разхождат пълни, което е супер кют. Ето, стигнахме. А виж какво е кют. В скалите. Това, дами и господа, е рибай, който беше препечен. Аз го поръчах медиум и въобще не беше вкусен. Разядката, както виждате, беше вкусна, а сьонгата дойде сурова и трябваше да върнем, така че този ресторант не беше много окей. Good morning! Тук вече сме на следващия ден и сме в Beach Ласкала. Hello от мен! Взех ви, за да ви разведа, защото мисля, че ще ви е много интересно. Beach Ласкала е едно много яко място, на което ако сте дошли на остров Тасос, силно препоръчваме да дойдете, защото има много различни зони за абсолютно всеки го. Ето, например, тук има басейн, който постоянно хората идваха да се снимат. Има много готини столчета, съответно много яки инстаграмово спотс за снимки. Например, ето тази арка, която всъщност е тунел, който след малко ще видите. Насякъде има палми и супер интересна растителност под различна форма, което на мен лично много ми допада, защото и целият остров общо взето е заобиколен от растителност, което е много готино и свежо. Ето тук сега ще видите бара с бар столовете, където също може да седнете и да се насладите как правят коктейлите, шейковете и другите неща. А ето това е част от ресторанта. Погледнете с каква гледка, е просто брутално. На където и да се обърнете, гледките са просто невероятни. Това отпред, което виждате, е една от плажните зони, защото те са няколко. Плажът е доста голям, така че ако не си направите резервация, препоръчваме ви да дойдете преди 10 часа. Винаги има места, защото е много голямо. Тук ви показвам част от интериора, който е идентичен из целия плаж и е много готин и свежарски, както виждате, малко Малдивс вайб. Палми, бамбук и така нататък. Ето тук вече сме в тунелчето, което казах, че е инстаграмаво, така че наистина е много яко за снимки. Ето това е другата плажна зона, всъщност ние сме в дъното, така че ще видите абсолютно цялата. Както виждате, има много шезлонзи, така че наистина е много голямо, но всъщност в същото време хората не се усещат. Тук вече може да видите VIP зоната, която е малко по-различна и тя е за по-големи групи, а ето това е първата линия, съответно, която е доста по-различна, а тук Росен ме чака отново. Хора, това е най-уникалната Цезар салата. Вижте презентацията, а вкусът просто е брутален.
Росен си избра пълнен калмар, който беше доста интересен, и това е нашият малък хилки обяд. Скачаме веднага на вечеря в ресторант Певкоспилия, който се намира на брега на морето и просто е уникален. След като дойде всичко, което си бяхме поръчали, ето това е нашата изпълнена изцяло гръцка софара. А ето тук може да ме видите как сладко си похапвам ням-ням на залеза и на плажа. Просто уникално. А ето това е техния плаж, който е супер уютен и изглежда по-луксозно от другите заради шезлонзите и чедърите. А това е тяхния бич бар, който е в бохо стил изцяло и е също много готин. Сега ще ви взема с мен до морето да го видите и разбира се да се насладим на прекрасния залез. Въобще няма да го коментираме повече, защото е вау. А това пред нас са надуваеми забавления за децата във водата. Тук вече влизаме в самия ресторант. Както казах, това е бич бара, който вечерта става към ресторанта. Ето това е бара. И вече от тук, съответно натам, е целият ресторант, който е доста голям. Също така да знаете, че от сряда до неделя, мисля, че включително има различни събития и певци, но тъй като ние бяхме в понеделник, беше доста спокойно. Има интересни интериорни закачки. Всъщност целият ресторант е под няколко дървета, което е супер яко. Тук казваме на здраве на Росен. Това е нашата маса и залеза отново, а натам се вижда колко е голям ресторант. Това ти замажат очите. Two hours later. Enjoy. Thank you very much. Здравейте, приятели! Тук вече сме на следващата вечер. Всъщност още е при вечер, както може да видите от прекрасните гледки, които са абсолютно навсякъде. Сега ще ви заведем на едно много интересно място, което е на 30-40 минути от нашия хотел. Ето тук вече сме в селцето Сотирос и на един хълм сме избрали много интересна таверна, където ще вечеряме с уникална гледка, така че очаквайте сега да видите. Това е таверна Платана. Както виждате, всички маси са навън сред природата, която е уникална. А сега искам да ви заведа до нашата маса, която съм убедена, че е с най-яката гледка от абсолютно всички. Въпреки, че леко ни бяха забравили резервацията, дори да бяхме звъннали, това няма абсолютно никакво значение, защото си заслужава. Нека сега да ви разведа малко и заведението. То се намира на една от техните улички и е точно в типично техен стил. Заведението е много сладурско, а ето тук може да видите бара и от другата страна кухнята. Също така те имат и грил, защото основното на това заведение е техните меса. Ако искате нещо рибно, няма да можете да си поръчате. Ние искахме тиро и тарама, но те не предлагат. Но въпреки това може да опитате от тяхната скара, която е уникална. А ето тук може да видите прекрасния залез отново. И сега ще ви покажем какво сме си поръчали. Сервитьора ни препоръча техните агнешки котлет и специалитет, който е под формата на кебаб. На мен ми прилича на кебабче. И разбира се, гръцки тиквички. А ето тук се наслаждаваме на прекрасния залез. Тук сме вече на следващия ден и това е нашият обяд в кавички след обедна в хотела, защото днес решихме да си останем тук и да чилираме. А ето това е отново прекрасната ни гледка. И след това ще ходим малко на плаж.
Това е нашият последен ден от почивката ни на остров Тасос и тук се наслаждаваме на лежерна сутрин с кафенце и уникална закуска. Поръчахме си американски палачинки, които са уникални, и сандвич. Намираме се на плаж Певкоспилие и днес ще прекараме тук деня си. Следвайки поредицата от нашите фуд преживявания, тук седнахме на обяд и си взехме скаридиса канаки и традиционна гръцка мусака, които бяха 10 от 10, както и гледката от нашата маса. А вечерта прекарахме на копунджийска атмосфера в Алесандра таверна, която се намира в центъра на Лименас. Това беше нашата почивка на остров Тасос и нашият първи мини-влог Food Edition. Благодаря, че останахте до края.